Аз му те да снимам. Извинявам, ще подсумка по пуската. Да ми излезе от някакъв бъб. Аз ще излезе от пък, няма. Как се усмихва. Да ви уверя, че днес гостувате на възможно най-позитивното място. Зареждате се с енергия, емоция, настроение, благодарение на делфините. 5 делфина, 4 големия на бебе. Казвам се Кипо, Дори, Йоана, Бибо и бебето Флипа. Ladies and gentlemen, welcome to our Dolphinarium. We have five dolphins, 4 adults and a baby. Their names are Kingo, Dory, Jacques, and Ted. The trainers, Stefilme. Let's get started. Silver Tete. Сега, поздрав, handshake. Казваме здравей, hello, казваме Кимбо, здравей Йоана, Дори, Бибо, браво, бебето, браво. И сега поздрав за вас, greeting to you, поздрав за вас, добре дошли, забавляват се с удоволствие да видим как. They like to have fun. That's how they do it. Обръчите, чакаме ги обратно. They hate to bring back the hoops. Айде да полагаме, kill. Браво, Бимбо. И ръцете, hands. Джоана, браво. Още силно. Всички перфектни, браво! И продължават ни, имитират ни нас. Ето как. They like to imitate the people's movements, our movements. That's how they do it. Ето как го правят. Нямат ръце, имитират сметка, силно, да имитират нашите принц. И Бибо, браво! Bimbo, coming the ladies. Dory, bravo. Joanna, stremotno. I subojdradzony sam. Kreditni sam. Druga iznenada. Da vidim. Отново обръчи. Hoops again, this time. A little bit different. Нещо различно. Браво! Гледаме Йоана, да дойдем Джоана. Браво! One balance! Double! Both balance! Браво, Йоана! Браво! Бимбо! Бимбо сега! Пас! Супер! Айде ръцете!
рискован момент, риски момент for the trainer, river full stop, the fish in the mouth, the baby dolphin, Bebeto, Singa, oh, well, the clock now, excellent, the fish now, така, сега, искам всички в залата да внимават, всички, особено смелите вас и големите от вас. Ще дадем шанс уникален за дама.